Здравейте всички, аз съм SkyManBG и днес завръщаме любимата поредица на цяло поколение, нещата, които ме дразнят, поредицата, в която аз се оплаквам, а вие ми се смеете. Вас ви забавлява по някаква причина това аз да съм нещастен, затова ето, нещата, които ме дразнят, се връщат отново след дълга пауза. Между другото, голяма част от публиката ми, която гледа видеята ми, е нова от последната една седмица, от последния един месец. Така че най-вероятно вие не сте гледали дори един епизод, нещата, които ме дразнят, но доста хора в канала обичат тази поредица, така че трябваше да се върне. Не съм я спирал до сега, просто беше малко в почивка, между другото сега вятъра се раздуха, но ползвам микрофона на Rode, който си взех, за да правя влогове и се надявам да се чува добре, защото по принцип той се представя добре навън и е насочен към мен и съответно чува повече мен, отколкото чува външните звуци и всякакви такива работи, и вятъра няма да му пречи толкова, колкото на вградения микрофон на камерата. Аз обаче трябва да сложа очилата, съжалявам, простете ми, просто знаете повечето от вас. Аз не мога да седа на свето, светлината ми дразни очите, очите ми са светли и съответно, когато пече тук, аз не мога да гледам, ще седа така като китаец. Упс. И да, взел съм си водата, както знаете, няма нещата, които ме дразнят без вода. Така че нека да започваме. Ще ви напомня само в началото на клипа, не забравяйте да ме последвате в Instagram, линка отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch профила ми и с линка за Facebook страницата. Връщаме стримовете. Тази сряда отново ще стримвам или другия понеделник директно започваме, не знам, ще видим. Така че фолонете ме в Twitch, очаквайте просто началото на стримовете отново. Първото нещо, от което ще ви се оплача днес, просто това са хората, които живеят преди 40 години. Хората, които живеят преди един век. Хората, които все още си мислят, че ти с 5 лева можеш да изкараш, бате, цяла седмица и да си купуваш супер много работи. Колкото и да ми е тъпо да го кажа, винаги съм защитавал обратното, нали, че 5 лева, колкото и са малко, те са пари. Както и да е, 5 лева не са много пари. Разберете го най-накрая. С 5 лева не можеш да си купиш света. 2018 сме, смисъл, ти ако излезеш в един малко по-голям град, огладнееш, ей ти ги 5 лева, изчезнаха, само да ядеш, изчезват 5 лева. София бургерица по 12 лева, 12 лева за бургер, с 5 лева не можеш да си купиш картофки. Обаче има някакви хора, които просто все още седат и ти обясняват как по байтошово време всичко е било супер, как в казармата всичко е било супер. Не, братле, харесвало ти е да си на 20, да си млад, не ти е харесвало тогава, ако се върнеш тогава се оплаквал супер много. Не дей да натрисаш на децата си, на внуците си, на хората около теб, как това е много по-хубаво. Не, не е, не е по-хубаво, не е по-хубаво да си затворен, не е по-хубаво да нямаш връзка с останалия свят. По-хубаво е да я имаш. На теб ти е харесвало просто да бъдеш млад. Разбери, че хората в момента, младите им е по-добре и не дей да им обясняваш как по твърто време било по-яко. Започнахме доста бурно и доста агресивно, така че ще продължим малко по-лекичко. Но ме дразнат хората, които живеят inside the box. В смисъл, в кутията им е цялото мислене. Те си имат един изграден свят от норми и от правила, които просто са така и това е най-добрият вариант. И просто не могат да погледнат извън тяхното. В смисъл, те са най-добрите, те са най-прекрасните на този свят и не могат да прекрачат границата на това, което са те, и да видят, че има различни неща и те също може да са хубави. Аз не обичам промени по принцип, обаче съм отворен към други разбирания на хората, към различни хора, и просто много ме дразнат хора, които седат и ми обясняват как е супер тъпо, братле, някой да мисли по различен начин от теб. Разбирам, че човек се защитава мнението. Разбирам, че искате, нали, един вид вашето мнение да е най-правилното. Обаче, дяволите, погледнете и чуждото мнение. Вижте го за секунда. Огледайте фактите, които те казват. Защото никой не си говори просто е така. Всеки има някакви факти. Всеки има някакви алгоритми, ще я да кажа, аргументи. Погледнете ги пък, ако се окажат по-верни, ако се окажат, че вие грешите, приеми го, бе! Простак с простака ти! В смисъл, не дей да повтаряш, че ти си прав, когато не си. И като сме тръгнали така да говорим първо за хората, които живеят още байтошово време, хората, които си живеят в кутията, няма как да пропуснем хората, които каквото и да се случи, държавата им е виновна. Нямат днеска ток, държавата е виновна. Засекли са ги на пътя, държавата е виновна.
Дюнерджията под тях е бил престъпник и мафиот, са му затворили дюнерите. Държавата е виновна. Разсипаха я тая държава, напускаме тая държава. Ух, като чуя някой да ми каже разсипаха я тая държава, аз тая държава ще я напусна в чужбина е много по-яко. Просто ми е да си отрежа главата, защото това в повечето случаи не го казва някой човек, който има нещо в главата. Защото хората, които имат нещо в главата, те могат да се развият и в България. Хората, които искат да избягат в друга държава, те обикновено тук са сервитьори, другата държава са чистачи. Време за едно кратко включване от бъдещето. Тук не исках да засегна нито сервитьори, нито чистачи. Не казвам, че това са лоши професии. Аз уважавам професията и на сервитьорите, и на чистачите. Дадох го просто като пример за това, че каквото и си говорим, тия хора не са ценени по принцип, заплатите им са ниски и ги дадох като пример просто защото заплатите им са по-ниски от това, което трябва да им се плаща. Просто и сервитьорите, и чистачите обикновено работят по супер много часове на ден, извършват супер много работа и не им плащат много пари за това. Затова ги дадох като пример, понеже някакси идеята ми беше, че човека си мисли, че като отиде в друга държава, няма да работи много, ще му се плаща много, обаче де-факто няма да е така, пак ще работиш много и няма ти плащат нищо! И пак ще има тъпо, ще взимат 1500 евро, обаче какво? Наймат ще 700 евро, сметките ще ти още 800 и ей ти 1500 евро. И ти няма да си позволиш нищо, братле. Смисъл, другите държави също ще са разсипани. Ще бати тъпата Германия, обаче не и Байгани отишъл в Германия, може да си купи BMW на старо и да се прави на газар. Смисъл, ако се надяваш държавата да ти оправя всичките проблеми и държавата да ти предостави живот на принц, ти насякъде ще си недоволен, моля се, спри. Просто не е държавата виновна, че някой не може да си намери работа. Забелязали сте как за доста хора музиката, която слушате, ви определя като човек. И това обикновено го говорят хора, които наистина музиката, която слушат, тя ги определя като хора. Хора, които си пускат чалга, примерно, и се чувстват супер много на чалга певицата. Хора, които е така, си пускат ДМ рап, пускат си Марсо и Бобката и се вкарват във филма на най-големите бячи, мафиоти и мутри. Музиката, която слушаш, е направена за да си почиваш, за да ти е приятно. Не да те определя какъв човек си. И освен това, тя не определя. Музиката, която другите хора слушат, не ги определя като хора. Ако някой човек слуша някакъв стил музика, който ти не харесваш, това не означава, че някакво си кажете. Това не означава, че той не е интелигентен. В смисъл, примерно, ако ти си метал, ако ти си рокер, ако си закърмен с Iron Maiden, ако на гените ти, ако си кръвна група AC/DC, братле. Това не означава, че ако някой слуша джаз, той е тапанар и няма ти какво си каже. В смисъл, приеми просто, че човека си почива по друг начин, а не по твоя начин. В смисъл, не дайте да взимате музиката на сериозно. Музиката е за почивка, не е за да се взима на сериозно. Моля ви. Така живеем много по-спокойно и просто няма да се дразним толкова много на това, което се случва около нас. Писна ми да говоря за хора, между другото, ако не сте проследили мисълта ми, този епизод говоря само за типове хора и хора, които ме дразнят. Нека поговорим малко за интернет доставчиците ми. За хората, които доставят телевизия. За хората, които днес сутринта, докато си гледах YouTube клип и докато играх игра, просто решиха да ми спрат интернета, да ми спрат телевизията и да я пуснат след 2 часа и да няма никакво обяснение, просто да пише няма сигнал. И да нямаш интернет, да нямаш телевизия, да си платени сметките и всичко, обаче просто да ги нямаш, братле. Представете си, че аз залагах на борсата. Ако аз трейдвах с акции, аз можеше в момента да съм фалирал, защото 2 часа не съм имал интернет. Това кара да се чувствам прекрасно. Особено зимата, понеже по някаква причина по цяла зима имам проблеми с интернета. И по някаква причина зимата не мога да стримвам, защото аз съм казал примерно, че ще стримвам и нямам интернет. Прекрасно. Просто интернет доставчиците са ми са едни прекрасни хора. Едни хора, които те се грижат за мен и моето здраве. Те си казват, ти прекалено много време седиш на компютър, прекалено много YouTube гледаш. Аз гледам по 5 часа на ден YouTube, това ми го изкарва между другото от телефона ви има една статистика колко watch time на ден имате.
от приложението ви го показва. Аз гледам по 5 часа на ден YouTube. Интернет доставчиците ми си казват, мамо стара, ти не трябва да гледаш по толкова много YouTube на ден. Ти трябва да излезеш след природата, да тичаш. На теб не ти трябва интернет. Защо си го плащаш? Защо го използваш толкова много интернет на ден? Нека си поговорим така. След като аз съм сметнал, че не ми се излиза навън, след като е жега, след като е 50 градуса, аз искам да, да знам, да си използвам интернета, да гледам телевизия, да си почивам. Нямам друго за правене. Оставете ме да мога да го правя. Няма да ви стане нищо. Не е нужно по два пъти в седмицата просто да ми спирате интернета. Няма да фалирате, ако не го правите, бе. Най-много повече хора да дойдат при вас. Не случайно имате две звезди във Фейсбук, даже може и една да е станала на рейтинга на скапаната ви Фейсбук страница, защото не ставате за нищо. Много се напрегнах, почна ме боли главата, между другото, наистина. Не е зле да пина малко вода, защото този епизод почти не съм пил вода. Действаме го много, много експедитивно така, много наведнъж изстрелвам всичко. Допреди един ден бях болен, бях с температура, лошо ми беше, повръщаше ми се. Трябва да се грижа за себе си просто, не да седа на пек, да крещя и да просто толкова много емоции, просто защото ми става лошо наистина. Нека завършим с нещо лекичко, нещо за мен. Да видите, че аз откривам и лошите качества в мен, не само в хората около мен. Както съм споменавал много често, аз имам широки пръсти. Ако не знаете какво... Ако не знаете какво означава да имаш широки пръсти, ако не сте запознати с този хубав български израз, зле думи, аз съм прахосник. Аз просто съм прахосник. Ако имам 500 лева, аз няма да имам 500 лева. Аз държа пари, дори ако искам да събирам пари, ако искам да спестя някакви пари, те стоят в мен за период от 2 седмици до 1 месец, зависимост колко голяма е сумата. Буквално рекорда ми е 600 лева за една седмица да изхарча. Като не съм си купил нищо значително, просто съм ходил по кафета и ресторанти и съм ял и съм си купувал някакви бокуци. И това понякога докарва до луда истерия, понеже моята мечта за тази година беше до края на годината да си купа MacBook и iPad. И в момента искам и Apple Watch и AirPods. И просто това са 11 000 лева, които аз в момента съм събрал 120 лева. От миналата седмица. Взех си една кутия за обувки, която да ми е кутията с пари. Не събирам нищо. Бях изкарал някакви пари, похарчих ги. Бях спестил някакви пари, похарчих ги. Така че ако можете да ми помогнете, напишете в коментарите отдолу някакви методи за спестяване на пари, защото не ми помогна дори това да оставям по 2 лева всеки ден. Не ми помогна да си записвам парите, защото спря да го правя. Просто всякакви методи, които знам, не ми помогнаха. И моля ви, помогнете ми, понеже супер много се дразна на това, че не мога да спестя никакви пари. Пичува ми, че това беше достатъчно за този епизод. Надявам се клипа да ви е харесал, да сте се забавлявали. Ако е така, не забравяйте, оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми и да ме последвате в Instagram, двата линка са отдолу в описанието. Очаквайте следващия понеделник, следващия епизод от нещата, които ме дразнят. Мерси и бай-бай!